После! Хора, добре дошли в следващия епизод на Lego Ninjago Master Chance Ninjutsu of the Tournament. Влизам тук. Може би ще играем в Sky. Да, ще играем с него. Ще играем с него Sky. И ако се чува кокошки и чуми, това е добре. Зад мен кокошките. Има кратка. И знаете ли, че нито един клип и не сте се абонирали за мен. Аз го правя само за ваше забавление. Искам да се абонирате за мен, искам да харесате клип и да оставите по един коментар. Не ви карам на сила, просто ви казвам. Ако ви харесва тази поредица, пишете долу в коментарите. Ако съм тих и ако има музика от циганите. Ще се видим кога зареди. Това вече зареди. Нямам се да се чувам. Уау, 5 сърца. Стой. Тук отстрани до скока. Ето тук, където е скока. Пише комботата. Ако забелязвате, сега не правя комбота, да правя удари. Само ги замайва. А и това само ги опа. Това само ги замайва също. И това. Това е защитава. Не спинчето. Кача се, кай кръчета. Малко не скучавам, но ще правя поредица. Ще се видим сега. Ако съм спрял паузата и ако сте чули котка да вика, това беше моята котка, казва се Джони. Мъжка е, жълта на цвят. Имам още една котка. Женска, казва се Еда. Тя е кръстена сестра ми. Еда. А пък Джони не. Джони теста Еда е турско име. Има един филм. И това каквото излиза отгоре, като моята снимка, ето дето е тук, къде е при най-горе тук. И да, той има същата снимка, не същата, защото само кай се кай. Аз, ако ме питате кой герой ми е най-любимия от Нинджаго, е Лойд. Може би ще направя някакъв дълъг клип. 10 минути. Да си го гледам после. Аз си гледам клиповете. Не съм като другите хора. Аз си ги гледам да има да гледам, нали? Не да скучая. Дали. И не е нужно, когато ви зареди, когато имате малко спенджицо и може пак да го използвате, като мен току-що. Може да скажа, че съм нещо като професионалист на тази игра. Аз почнах преди 6 месеца, не я играя много, но може би ще почна да правя поредици на игри. Пак ще продължа
с ревюта на... Не ревюта, Beyblade битките и за оръжията и там как да си правим неща и може да си направя ревю и ще има един сезон в Ninjago с моите фигурки. И тези ви правят демеджи и пак снимка излиза. Това е нещо, ама не знам как се нарича, просто тук това прави демидж, атака, нали, ето виждате. Взема ми едно сърце, това сивото е това, което ще го ударя, е това. То е нещо като съндък, който ви дава кръв и когато сте на малко кръв, като мен. И тук ви дават много кръв. Аз не се нуждая това. 4 сърца. По принцип, от 0 левелите са 3 сърца. Когато станете половин левел, ставате 4-5 сърца. Аз съм и като ви забива, нали, когато гледате моите клипове и като ви забива, може би, не може би, заради мене, заради моя телефон, той забива, той 6 месеца, от когато почнах да играя тази игра, той подарен ми е от чичо ми. Старият ми се развали. Аз имах още два, но единия бял, той ми беше първият с пръсти телефон. И още 3 минути ще спра с клипа. Тези не може да ги победите. Ето. Виждате, дори с пиндите не можете. А сега ще ви покажа нещо, което е яко. Може да рушите тези. Не само това. Чакайте, бързо. На балкона съм. И да, падате. От една голяма кота ще ви ударят и ще почнете да се движите. Защото така и другите герои, които паднат. То си е лего, вижте. Лего, каква е по-добро ви навсякъде. Ако ви харесва поредицата, има английски поредици такива, може да се учите от там, хората почват, аз така почвам да се правя. И аз, той е Дима. Аз веднага се обръщам и Дима. Аз съм победал всички. Дори тук ми излиза хамбар. Тук ако ви излиза нещо до ръчичката, тая ръчичка, която натискам. До нея, дето ви излиза, трябва да направите нещата. Примерно, ако е черно, човеченце, то е за босове. Има 10 боса, както изписва, за побеждаване. Трябва да победите 10 боса. И на контракта тук са най-силните. Има скелети, змии такива, има друиди, има каменни войни и на кондраите. И те жълтите хора. Хората просто. И
Босът. Има Ронин тук за бос. Ето, на Зейн Дракон. Ето, тук би се появил. Той ще ви замрази. Но когато сте се Зейн, пак ще ви замрази. Тук е лош драконът. Ето, за тези говоря. Деца. Жълти хора. Те са хора. Ето, това. Тая речитка, която ми... Те ще ви покажа всичките умения, които се може. Така. И пак. Така. Като отида до тях, не ме замразява. Не точно, тези не са точни. А на кондрейте са най-точните и силните. Ако ме питате. Не ме бърка съндъка. Ще победя още един бос и ще разклипа. Ще те отгоре не се появява. Или сърцата, деца. Отдолу има парички, те са пари. Победя още един бос, както казах, и ще спирам с клипа. Не ми се занимават с тези. И той е. На Кондрей Рок, дето има прическа на рокер. Един път, като го дарите, трябва още един. Това ми се случва ядко. Добре, вече всеки път. Той ще победи и ще спирам клипа. Тоест, съответно, аз победих 4 боса. Ето, сега ще видите къде ви изписвам. И превръща се в невидимо. Гледайте внимателно. Когато го победя, нали, ще излезе едно нещо. Изляза парите да се сейфнат. И понякога като излезете директно от играта и като махнете, не ви се запазват парите. Ето, вижте, ето. И това беше. Надявам се тръка да ви е харесал. Така, дайте палец нагоре, оставете един и не забравяйте да се абонирате. Ти да се абонирал. Добри го още сега. Защото ето това.